И здравейте, аз съм Сара, тук до мен е Фоли и Пала. Кажи нещо. Аз ще снимам на конзолата след малко, но сега трябва малко да я позаредя и... Колко те има? Това е вторият... Как да го кажа? Да. Втори епизод. Да. И аз малко поиграх. Ако не знаехте, че Дигнах си леволи. 2DS Nintendo Limited Edition. Продаване за 1000 лева. Вау. Бруталния за 1000 лева. Да ти видя по-късно. Можете ли да познаете на коя игра ще играя? Покемон. Ама коя версия? Black and white? Не. Black? Не. Light? Не. Покемон Уай. Вау. Най-новата ми. Я, искам да го видя Тосма. Най-старата игра, която има. На бъра. Тези не ги знам от една моя Луда приятелка приятелка по по-често. Окей. Конзолата е като... Не ви е нужно да знаете публиката. Няма да разкочинка. Погледнете. Аз трябва да отида да му заредя живота. Зивота. Може ли да отказват... Сега... Не бяха. Сякаш не те чухме. Окей. Тя са... Добре, сериозно ли трябва? Това е рисунка. Я? Това е най-добрата Я? рисунка, която... Я, искам да видя. Виж каква Я? кукла има. Я. Знаеш ли, че има такава кукла? Да. И сега говорим с оная с русата кадрева коса. Yes. Ще си презаредя покемон. Тя не е с руса къдрава коса. Не Тасма! Тя не е с руса къдрава коса също. Не, тя е кадрова розова коса. Докъде хляда? Някъде по-далече от мене. Това не ви си иска да го виждате. Я. Ама го има този път. Ще се направя селфи. Сега ще говорим с И виж как Бренда. реагира някаква жена. Я. Hello, I'm recording. What the fuck? О, аз съм могла да снимам на конзолата. Сериозно, за това не искат да го виждат. Не, как може да го правят? Блокира Джастин Бибър. Това не го цяло да... Открихме Минго. New software has О, been още... added. Той е бил много млад, бе, нямала татуировка. Виж, гледай го сега, целият Много татуировка. млад, бе. Ето, татуировки 100. Някои хора обичат Джастин Бибър. Гледайте какво са му сложили тук. Ама как може такива снимки, ма? Не знам. На всяко да го следят. Да, права си. Забелязвам. И не ми харесва. Сега ще говорим с Брендън и той ще ни даде спидо. Не знаем как. Как ще ви даде? Как ще ви даде, хора? Спидо. What? Птица. Много грозна. Защо ще ви даде бързина? Шет. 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 Какво се опита да кажеш? Шет. Спокойно, публиката няма да се смее. Шет. Може да съберем поне 5 лайка. Ако съберем 5 лайка на някой от клипчетата, Ще правим още такива клипчета. Да. Може и да погледнете клипчето, на което снимам с конца. Гледайте какъв фотошоп. Което пак е на... Я. Джастин Бибър лапа. Джастин Бибър. Не, това е някакъв друг. Сара. О. What the fuck? Я. Сега ще се брием срещу Брендън. Първата ти битка или втората? Първата. Първата е лесна, първата е лесна. С трийко, нали? Да. Не, чакай, не. Чакай! Може да държа така. Може да го натискам. Не.
Добре, може да чужа покемоните, можете. Да, докато публиката ме гледа. Вау. Всъщност ще изненада да се гледаш клипа. Не, моля те, аз тръгвам сега. Ами, клипа е в YouTube. И можеш да го лайкнеш и да се Да. абонираш за нас. Аз А, между другото ще ви кажа как изглеждам, как да си смените косата, как да си смените дрехите и такива неща. И аз искам така. Виж как изглеждам. Аз съм се преоблекала сама. Въвали дъжд. Я? Готино. Виж, не изглежда ли по-готина графиката? Аз искам Аз като съм се твоята... преоблекала сама. Аз съм се събрала с руса коса. А не съм с руса коса. Така, след като говоря с Брендан, какво трябва да направя? А, да, трябваше да го следвам. О, да знаете, че имам доста легендарни. Не са доста. Мърте, аз бързам. Не мога по-бързо. Така, сега Брендан говори с нас. За някакви Имам глупости. Charmander. Не, няма да ви казвам. Моля те, покажи ми ги. Искам да ми Показвам вече. Ninetales. Добре, но без да казваш какви са покемоните, защото зрителите ще чуят. Добре. Изненадвам. А, да, сега... Да. Аби! Сега... Този е легендарен. Този не е, просто е най-силен. Това е Мегарчо. Има рибин, Така... който тренирал доста време. Файтинг да си. Къде пише името? Така, имаш ли Ninetales? Ами... Сега говорим с професора, дето има огромни вежди, които се сливат с очите му. Ninetales или искам да идем. Що? Брендан се премести едно купче до мене. Красиво, може да вляза в... Може да го сваляш. Може ли? Току-що ще каляме Ninetales сега. Какво да ви казвам? Аз, например, ако имам твоята версия, Да? да такова. Да? Как да го кажа? За какво? Не знам какво. Да трейдваме? Да. Да, ще не можем. Как мога да покажа? Ако изложиш, че мога да го си нахраня? от България. Аз съм излагала, че съм от Италия. Как го казах пред публика. Еми хора, какво да се правим? Ми като в България не... Покемон създателите са виновни. Как беше името му? Напишете го в коментарите, защото аз го забравих. Да, само да сложа в Аз не знам много за покемон. Да, аз се научих наскоро. Не беше много наскоро, но... О, нима! Всъщност да, аз те научих. За това съм сигурна, но не беше много наскоро. Все пак. Това е истински нощ. Вече може да бягаме. Вижте колко готино изглеждаме като бягаме. И чакайте. Гледайте, косата ни с 1 сантиметър се оголемява. Добре, мога да служа го тук. И не знам как, докато се тишахме, някой на хвана за крака и ние умряхме. Моля да искам да я покажа да тръгва. Добре, само да покажа да оправя камерата. Не мога да оправя сега. Ще оправя. Хора? Хора? Хора. Да. Хора. Бързо! Да. Бързо, моля те. Джули, моля те, бързо. Какво бе? Тръгвам си. Далей, докато не си изляза. На Пала извъднаха. И да. Да, нищо. И затова спрях Все още ли искаш клипа да за покажеш? момент. Това е сладка. Да погалиш. И станахме 11 левел. Бе, искаха да ударих. Хора? Сега как да се отивам на другия град? Нямаш ли коните? Не. Искаш ли? Не. Хора, сега как се отивам на другия За град? да я покажа. Първо не мога да я хвана в момента. Що? Трябва да я трейна, което мога да направя за 5 секунди. Нали? Може ли? Да, бе, не бих си рискувала един легендарен за полита. Казах, че мога, но... Може да я видя поне. Полита. Нямам я. Поне Хора? да видя ударите. От на някой друг. Ами.
Хора, сега как да стигна до другия град? Добре, хайде да се тръгна. Чао! Чао! До следващия. Фоли, Да? сега как се стига до другия град? Вече има спид. Имаш предвид И през тревата. Да, ни през тревата. Все пак и през тревата можеш да минаваш. Или сладко. Ай, сега ще рънвам. Обичам да го правя. Иска да играе. Трябва да се играе. И аз ще купя Nintendo. Нужно ми е, искам покемон. Айде, чао за последен път. Чао! Ако ще си купу... Ако е само за една определена игра, не би трябвало да си го купиш. Аз искам покемон. Само за една игра. А освен покемон, какво друго може да се направи? Омага, заел си легендарна поза, Лукарио. Я? Виж заела и такава поза. Вау. Когато Лукарио вземе някаква полза. Да. Дано ви е интересна тая поредица. Не знам как След като мина през дървата, какво трябва да направя? И на първото тревищи съм. Тон. Сега ще ръмна. Чао, Пала! Нашата приятелка Павла се тръгва. Отива някъде. Ами след като отида тук, какво трябва да направя? И дека. Ой, И дека. Чакай, да къде? чакай. Мина ли тревата? Да. Не трябва да ме питаш, публиката няма да има интерес. Вау. Да гледа. Я не знам, не знам. Не трябва да се мъчи. мъчиш, бе. Иначе публиката няма да го хареса. Мисля, че публиката се чу. Не е това скоро. Не ми го пипай. Окей. И не е онова нож. Да. Не е нож. И виж докъде стигнах. Някаква гатанка. Да, на другата. Просто слизаш долу. Изчакай. Така, И хора, върнахме се. Да. Малко. Малко. Ти съобщението. Не можем повече от 15 минути, затова трябва да побързаш. Добре, сега Флоуи ще поиграе. Флоуи. Howdy, I'm Flowey, Flowey the flower. Гали, you must be confused. Би ли се срещу Брендан? Да. Отиди и мини през другата пътечка, която не ти даваха да минеш. Ако я забеляза. Не съм я забелязала Трябваше изобщо. да разгледаш. Ще ви кажа как се преобличам даже. Ама не в реалния живот. Говорим за покемон, хора. Вау. Ако искате да гледате сексуални неща, това не е канала. Това сериозно вече. Окей, това ще е за клипа. Не. Първо искам да стигна до другото. Няма да се откажа. Съзнаваш, че имаш няколко минути. Коя пътечка? Ето я. Не е тя. Омага! Къде? Натам е! Къде? Да, ето там, натам. Накъдето е този пич с очилата? На където гледа? Не, на другата посока! Вау. Беше много трудно, а? Да. Всъщност да. Сега. Благодаря, Флоуи. Възпасих ти живота. Нали? Вече съм дома, вил всички. Да го фащам ли? Не си трябва. Сигурна ли си? Аз сигурно съм, че не ти трябва. Хора. Някои хора го мислят за силен и го използват, но аз, мастърката, не го използвам. Никога няма да го използвам. Имаме лектива и не се боя да го използвам срещу раут. Окей, хора. Това беше всичко за нас. Този клип ще е посветен на Флоуи. Да, понеже тя каза откъде да минем. Да. Добре, айде, чао. Това беше от мен. Чао.